Всичко. Така, вече колата е готова, крайният резултат вие виждате и ние сега с клиент и искам да опитам самия клиент дали си доволен и второто, откъде намерих ние? Доволен съм, намерих го в Google Maps. Google Maps, понеже съм комшия. Да, екстра. Това е още. И видях отзиви. Хубави отзиви. Работим на това нещо, това слагам всички възможности в това, да го имаме това нещо. Да. Крайният резултат 5.3, 5.7, това е перфектно. Вече човек има климатик и негова жена ще бъде доволена и се радва с това нещо. Ако искате да го направите климатик... Ще е студено. Да, те са жени така искат. Нас са мъже и нормално. Ние и без това можем. Да, може с стъклото и караш. Да, и ши е нормално. Затова, ако искате да направите климатик за вашата жена, приятелка, Ford, много перфектен, Мандело, четвъртия, ние направиха тук диагностика за климатик. И първо нещо ние направиха тук какво? Служили лаптоп. Защо? Защото аз така искам. Край. Провериха цялата инсталация, провериха всичко. Да, свалиха тук бушони, сега ще сложа обратно. Намериха двете проблеми, качиха също машина, погледнаха, дадоха налегна и намериха две причини. Сега. Намериха първа причина, това е много идеално и перфектна, счупена перка. Ние не знаем как човек не го пренагрява мотор, обаче тя не работеше, ние смениха, но ще смениме. Не. Виждаме климатичния. Да, разбира се. Намерихме климатичния проблем, че тече този много перфектен, идеален радиатор климатик. Вече служиха, ще поръчали новия. Това ремонт прави на няколко, на 10 години поне. И виждаме друга проблема. Тая перфектна бокуци в система за охлаждането ще измием. И това нещо ще издухаме тези всички бокуци. Вижте, практика да няма такова нещо. Ще бъде кола чисто нова, като е изизнала от дилъра. Сега ще оправим това нещо и ще бъде човек доволен, рад и с климатик. Ако искате да направите климатик, заповядайте. Красния, слагайте лайк и последвайте и ние в този и в следващия месец ще направим много интересно нещо. Затова последвайте. Ще видите какво грандиозно измислила тая и още няколко глави. Чао!